Този филм приключва вече. Сидоров не може да бъде председател на парламентарната група. От фор... А кой ще бъде? От формална гледна точка... Да, вероятно кой... ще предложим на ротационен <към> принцип или едно председателство тяло, което да се стои от представители на трите партии, така както беше реформаторския блок. А... Добре, ако не го приемат в МРО и Атака, няма казват проблем. не. Няма проблем. И тогава? Тогава няма да има председателство, ще... Има представители на трите партии, неизбежно. Има случаи на забавяне на внесени законопроекти. Умишлено? Абсолютно умишлено, с 3-4 седмици. Така път стана път са с закона ваше? за шума. Защото са наши, да.